Симеоне, наближава последния срок за подаване на документи. Какво правим? Ще изпуснеш срока и чак на година. О, не. Не мога въобще да се занимавам учита по физкултура. Ще стан климатичар, майка ми. What? Доходоносно. Отговаря само пред себе си. Различни клиенти, интересно е. Научаваш нови неща постоянно. Не съм затворен в офис. По-хубаво това няма.